Ай, ай! Без паника всичко е точно, дори не се оплаших, даже в съвсем маничково. Ей, господа, добре дошли в следващия епизод от Minecraft Bingo! И евен довършена работа, която трябва да свършим днес. Но, преди това, ако не сте последвали в инстаграм, идете ми последвали в Instagram, защото преди малко пуснах един лек тиз, така да кажем на нещо ново, което идва, нещо ново, което е за вас, нещо ново, което е яко и нещо ново, което ще има клип за него съвсем скоро, се надяваме утре или други ден, а, за където ще ви обясня по-подробно, но ако не сте ме последвали в Instagram, нямате никаква идея за какво говоря, така че идете, последвайте и дали, очаквайте сега имаме несвършена работа и тази работа е трябва да се печелят игри. А, някой предишния път ми беше казал, че съм бил вотнал за Full House, което не е така, защото за да вотвам трябва да а, имам ранг, а аз нямам ранг, но както и сега играем линия. <laughs> не играем Full House, играем линия. Което, ако трябва да съм честен, им е по-забавно, понеже... А, нещата за правене са малко по-трудни, игрите стават малко по-къси и, и е малко по-компетитив. Нали, Преди обаче да в каквото и да ще претършваме набързо. О, тук е супер, че има храна, няма да се бавя да пече храна. Ще претършваме тук набързо дали има нещо интересно каквото и да е. Престани да ми затваряш въртата, ще престани зад въртата с крак, бе! О, тикви има тука няма нищо. Окей, да окей. Да си направим инструменти, майка. Така, нямам достатъчно дърво. Аз съм майнкрафтер от клас. Да видим сега каква е та линия, каква е та карта. Кое може да направим, кое не може да направим. Това с златото и кирката и флинтен стил ми излежда лесно между другото. И кол. Ето, то е долния ред. Само трябва да намеря три злато. Да, вярно и аз така казвам, господин Вилангер. Ха! Ам... Сега, хм, да бе, да. аз те чуя откъде да си взема кавак някаква идея имаш. Тук имаме пиле. Взех ли си дървото, не, как те да е? Добре, имаме Sugar Който трябва да направим на... захар. И него. Така, тук има заек. Защо не си направих инструменти? Добър въпрос. Така, така, така. В последнията да търсиш инструменти, доста умно, както и да. Видим всеки, за всеки случай, нещо друго, има ли по-лесно за... Престани бе! Ама че досадник! А, мога да направя заека. О, а, у, тук виждам таковата. Чакай, ти Ти трябваш да влезеш в мен. <съща> Това също не е. Ама има компас. Компасът е малко мех. Компасът е малко тегавичък. Така. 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 Всъщност. Ех, да му се не види, не ми достига да на пръчка. Трябва да сме бързи, защото тук стават нещата бързо. Нещата са так-так. Упс. Така, кой? Къде? Ам, търсим Флинт. Трябваше да го взема от селото, но забравих, понеже имам 200 IQ. Пробваме от тука. Ако случайно, ето го Флинта. Много добре, даже отлично. Ами, да се заравям? Трябва ми айран, Намеря ли айран, Трябва да намеря злато. Намеря ли злато? Печелим град. Тук се чува някаква вода. Да не пропадна в някаква бездна, бездънна яма. И не умра в ужасни мъки. Малко е тъпо да купаеш надолу. Ма не чувам нищо. Така че, на теория, би трябвало да няма нищо, което да ме убие... Ма на теория само. <laughs> Оля, майко, ти сериозани си. Бе? Намерих диаманти преди да съм намерил желязо. Тук се чува лава. Обаче. О, лава, лава. Къде си лава? Ето я. Това е моята лава. Здрасти, крипере. Добре, бе. Какъв е тоя живот, дето го живея? Не мога да намера малко айран, бе. Не ми трябва хил... А, ето тук има. Умри. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. ай яй яй Ай-яй-яй. Това злато ли? Не е злато. Но ясно, че няма да е злато. Бой. Това е паяк. <гълък> то е Приключи курса много бързо. Така. Сега жлюб. Ай, ай! Без паника всичко е точно. Дори не се оплаших. Даже в съвсем маничко. Въобще не се оплаших. Даже, даже не се оплаших. Аз съм безстрашен. Да. Майко ми. Така. Дай ми този айран. Трябват ми само 3. Всъщност четири ми трябват. И той има разбира се 3. Ама тук има още и. Ето го още и виждам през света. Ой. А, не, не. Стой си там. Сезам, стой си там. Така, ти умри. Добре. Тук има още Айрон. Таковата. Ето го. Ето ми го златото. Много добре. Да препукаме. Той е паяк, умрял, гаден гнусен Противен. Майко колко. Тук има мухали всъщност е така ще е по-лесно. Бързо, лесно и хубаво. Бързо, че много неща почнаха да намират тия в, в чата нещо. Ми се струва, че не е на добра ситуацията. Така, така. Бързо, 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 бързо. Ще ползваме това за светлина. Бързи към сато не работи. Защо не работиш? Три парчета, моля ти се. Едно парче. Сериозно. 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 Тъпа игра, топа игра, топа игра, топа игра, игра, топа игра. <същ> О. Ау. Оле-ле. Оле-ле. оле Това, свър... Това е грузотия тук. Това е грозно, грозно, грозно. Акано, акано. Така, добре. Положението е смърт. Гадна и нехубава смърт. Да ти се не види. В този равин със сигурност ще има злато. Обаче... Ще има и много други лоши неща. Чакайте си го взема това. Добре, още две злата. Ако успея да намера, ще е много хубаво. Това път. Прелепа се припука. Така. Да бъде прилеп. Я чуш, че някой ще ме бие пак на финала. Ела бе, бот на Кики Морела. Е. А, така, така, така. Да, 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 идеално става. Харесва ми как мислиш, Мръдни бе. Ти защо не си толкова тъп, колкото дребното пътни в лавата? Но фидосвам. От тук влязохме елегантно отдолу. Това ще е лошо, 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 скелет, лошо, скелет. лошо, си лошо, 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 Хай Ето го, златото ми Намерих го Хай Ето го го две, три, четири. Не ме закачи. Така. Ако някой сега ми биеше, ми е тъжно, много тъжно даже. Хайде бързо бе. Ой. Трябват ми две такива, за малко да стане съкатулък, защото няма да имам пръчки. Още едно. Още едно. Така. А, да бъде кирка. Яха! Oh, GG Перма вам за тебе Уреле Къде съм бе? Аз къде съм бе? Вай! Не можеш да бъде Я да видим 6 победи От 10 игри Добре Сега имаме повече от 50% Win rate Всъщност 60% Win rate, Ако трябва да сме точни Но Ще става по-добре Ой Всъщност ще ли по-добре? Едва ли. Нашувим. <също> така, обратно сме в играта, печелим яко бингота. Всичко е точно. Както и казах, идете в линкът долу в описанието, последете ме в Instagram, даже и във Facebook, ако не ви е проблем. <също> и също е така леко технично, като сте тръгнали да скроват надолу, пръснете един мръснишки лайк и ударете камбаната с яко да, да, да църка и да свири, да получавате нотификация, когато кача клип и очаквайте още много нови и яки неща. първа! Аки-даки! Се в следващия епизод! До виждане!